Получаване надолу е това, как ще прибереме зърното. А ние това го направим. Правително с малко, допустими граници, ние ще прибираме качество на зърното. И цели на 200 лекаря край 8, дето 2 пъти 8 го залива, там всичко дето на полето, дето легнало, който бил там и дал със прохоляки, да ги събирахме. Но все пак и там, най-малко прибираме 300 кг. Толкова не дам дали е отцел председател, но бункерно тегло, нашата тези дека имаме 1395 тонна. Това е разлика на 568 кг не трябва, 500 не трябва. Чисто беше политизирано, минало председателя и 1510 кг, също цехите. На хората да знаете, получителят 500 кг. Ако са подлитите, готово трябва 490 кг за цехите. И 500 кг дава следно на хората. Всички ние го отчитахме, че да не раздържиме много речи, не сме много такива само мъжлитите. Аз съм да ви пожелава от сърце така приятен обед. Щастие на всеки, на вас, на вашите семейства. И тъй където нас изпреси една още по-трудна кампания, а именно есената кампания. Знаете, че едната кампания може би се най-често до тя се работи в благоприятно време. Та настъпва есено време с малко сили и да почнем отново с 200 идеи, където си утре да сме на своя път. Пожелавам приятно обед и приятно прекаране. Рубен, няма сума и кинията, празна ли? Не, не, има.
figurke в тяда е мусима сранта, петна, петна, не му дуе за три пиера. Кумет, заснимай, ма, кумет. Заснимай, ма, сега. Кумет, кай, заснимай. А, Бранко! Снимай, ма, руби. Е, много ли, Матира? Кирова да чиста ли мога позвижа? Мале, малики, ако не се те спокойни, вечер да види у вас, правилна лента. Ако дойде, има само маникюрки, че ще сева така на тази, няма му лима. Ето, директно. За нашия район е много подходящи, особено в години, когато са по-влажни, както през тази година, трябва да се имат и тази сорта, особено си си. И първо, че се прави голямо производство на зърно и второ, да си лашиш
За лично ползване. Е, това колко се очаква от декар сега да има? Тук общо с масата, според мен, по-малко 6 тон няма да е от декар. От един декар? 7 тона от един декар ще пуша масата. Може има много зърно, което ще бъде качествен по това. Е, как отгледате такова нещо? Толкова голямо? Първо, сортовата особеност позволява. Второ, благоприятна беше годината. Засяването, осигуряването, бройките растения на декар с подходящото време и добитова добит. И дъжда нещо? Да, да се помага. За тази година там народът изиграва дъжда. Това е много важно, че тази се пребира в подходяща зрялост. В млечно-лъсъчна зрялост, фаза, в която е най-подходяща за направа на силаш и да има повече сухо вещество. И момчетата работят много добре. Тук комбайна въобще не представя. Успеха и да бъде да прекъсна долата и да пълна. Това е техното възможно. Това ги задоволява. Това е по 200 тона селаш на ден, най-малко. Това е по-добре. Не се разпилява масата. Ими, тук е. 10 см. 15 см. 15 см. 15 см. 15 см. 15 см. 15 см. Добре. Добре. Това е продажа на лъце, колкото по-сухо на едно, толкова е добре. А те е добре. Много добре. Трябва за къс период да го отпризираме малко, да направим да напълно няма лъце. Ева тук, например, пълно ли маркето? Ели маркето пълно, например, едно ли маркето бира 7-8 тона. Вие съобщете си така. Да, ви сега стана после тогава.